И вече сме на 10 април, сутринта. Ето тук едни кучета се борят, а ние се водиме на някакво като вело, рикшичка и тримата. Отпред това ни е водача, който ще ни вози днеска цял ден на една лодка из езерото. А ето ги сега ще ви покажа Калянчо и неговата мама. Точно тук на най-подходящото място. Кажите здрасти! Кажи здравей! Е там на камерата горе, на тати на телефона. Здрасти! Ето ни тримата как сме седнали с гръб, защото... Времето е супер приятно, 23-4-5 градуса. Нито е студено, нито е топло. То е малко са озори, тук 200 кила, аз 100 и кемите 100 да ни вози, но 8:30 сутринта е и има много народ. Сега тук приближаваме тая пагода, където е централната тук на селото, на градчето. Тук сме на една от главните улици, защото има и тротуар, има и бордюри. Това е нещо непонятно за другите улици, както и при нас. Ето я сега и тук тази пагода. Снощи не можахме да стигнем до нея.